И здравейте, приятели! Днес ще играя на Fortnite. И да, в момента съм тук. Тук съм и да. Като цяло... Но съм в играта, затова няма скин, имам съм толкова круасан. И да, пишете ми като цяло какви видеа искате да правя на Fortnite. Мой на CS, обаче съм много слаб. Да, мой с хора да правя видеа. В смисъл с някакви мои приятели. И да, сега след 6 секунди. Между другото, пишете ми как да се взема и този скин. Если много го искаме и това. И да, вече сме в Battle буса. Аз в първоначално мислех, че тия работи, които падат, са хората. Смисъл, то няма логика, то... Да, аз мисля да скоча там в... Не, тук на тази бензиностанция, защото един път скочих на някаква бензиностанция там, рандъмли, на някаква бензиностанция и буквално направих Виктор Роял. В смисъл, тия бензиностанции, не знам, просто са някакви баси бензиностанции, аз не знам. Сега тук май падам сам, не виждам други хора, да, тук горе има оръжие. Да, напишете ми дали новия сезон, дали този сезон на Fortnite ви хепи, дали сте играли миналия сезон. Дали играхте в сезона, когато имаше синчест и... мале! Ако не знаете, аз обожавам помпи. В смисъл... Окей, сега ще взема и това честче тук. И да. Така цяло в момента търся хора и там някакви се стрелят. Отивам при тях. Не инвентара. Отивам. Найде. Имам така помпа, То никой не може да ми се изпречи. Окей, като цяло в момента съм доста окей с нещата, които имам. От началото на играта имам синя помпа, смисъл. Човек. Чум. Тоест не го чувам, обаче му виждам стъпките. Тия не знам за какво са, обаче аз ги взимам. Зад мене. Къде си, бе? Гледай, че го буха. Малена, каква мазна главичка, брат. Направо... Малко така не съм запознат с новите оръжия, обаче ще ми го простите. Ще ми го простите. Защото аз не играл чак толкова много време и да, смисъл. Човек. Тук е моят човек. 19, 38. Айде убит. GG, братле. Отиваме да видим какъв лут има. Окей, той има някакви тъпи работи, ама сета. Смисъл... Не знам какво е това, дет ми излиза, нали? Моето име е... Човек. Айде, тебе трябва да убия. Бам, айде, залягай. Ма да, аз просто тук убивам хората, които ми пише и... Да. Окей, дай, батко. Като цяло може да направя клип сега на Fortnite и след това на Taco Tuesday на стил Брейнрод. Нищо, че двете са коренно различни неща, ама...
Аре, аз те ги загубих къде са... Къде са биеха. Оп, ще пада дроп. Ще има дроп. Къде ще паднем, брат? Къде е дропа? Окей, то ще падне някъде, ето къде. То може да... Много съм зле. Хора, ако си мислите, че съм много зле, ми пишете, защото аз знам, че съм много зле. Обаче аз имам хит май базука, брат, аз имам грани. Грани хит май базука. Я тинка бара, every time I hit the hookah. Оп, няма ходиш. Идва някакъв скола, Ще взема това. И на място на това. Ще взема и това. Това не ми трябва, окей. Ще взема това, не ме интересува какво е. И сега почвам да бегам, мате. Хитба я базука, я тика бара, every time I hit the hookah. Кабум. Каблу. Хубате, чувам ги, ама... Не знам какво, аз просто ще ходя към зоната. Мале, то ще му уби. Побързо е. Добре, мале, аз трябва много бързо да намеря някакъв хил. И то твърде бързо трябва да намеря някакъв хил. В смисъл, аз ако не намеря някакъв хил, съм дет. Окей, тук има такова. Трябва да съм много бърз. Или поне да не му виждате и това. Не. Виждам го. Не, хора! Не, ще умра. Ще му би. Не! О, какво? Аз съм играл с човек, а не. О, мале, хора. Хора. Това ме спаси толкова жестоко. Как ме уби? Какво? Не. Да, хора, обясните ми как да си взема и тулскин, брат. Хора, моля да. Как да си го взема? В смисъл, възможно ли е заобщо да го взема? Ако съм такъв по-начален играч. Тук сега нещо ми зарежда 1000 години, няма го чакам. Просто ще излеза. И да, това беше от мен за сега и чао!